ويا بونيتش. Vad var samma? Polisi partout. E tocca a scherzi con tu ancora. Faz o smoke meio. Ah? Faz o smoke meio. Se smoke meio. İyi gram yapmışlar var. Orada da gotina. Da casa prilina me. Da. Мой в никой сервер. Так вот, прямо вот тут на сервер. Got to server.
направо, обърни се. Гледаш ли? Ти направи на тебе. Е такова. А? Искаш ли? Ами, това трябва да се пише. И като натиснеш един бутон, ти се появява. Ето, на мене ми е с Ж. Уро. $1. Имаме, изтегляме си ти да си купим нещо. Изтегли всичките пари. I'm moving to Vice City. Или да си вземеш и голия го тунингуваме на макс. You crackhead! I boxed in college, shithead. No class, fool. Качи му багажник. Искам му багажнико. Кардилара. Надолу е кардилара. Може да ви вземем обува кола. Жигулито е по-убаво. Добре. Мина кардилара. Калинки на мой... Има тук. Аре, ти ставаме механик. Много да влезна в емоти. Къде? Къде? Оди отех, они не могат ни фанат. Сопри се и тръгни напреде. Сопри се и тръгни напреде. Тръплене. Кажете! Кажи! Проблем ли си имаш? Отбита тумбила.
Не искам. Не. Кажи, бе. Кажи. Влезем от затвора, искам и да избегам оттам. Аре, сопри се. Дай още малко. Он ще ми напише глоби, ама аз няма ги платим. Ще дай как? Това бе, дюнери. Изгуби, он те изгуби. Само те изгуби контрол. Отиди да го искам да ме фане. Поне мене ме фане. Ама ли аз да карам малко? И на мене ми се кара, това е да го въпрос. На всичките му да карат. Но че тя не са коли. Порай на къпне пел. Просто да клеш ти. Помогни му. Изпутай го. Слези. Давайте, моля ме пред тук. Може. Е, сега ще оправим. Сега ще докарам. Не става това. Не. Няма. Дай, че вагона с това. Кажи му да се... ще взема някаква друга така NPC кола, ще по нея. Махнах. Моля? Готово махнах. Елате до главен гараж, ще взема кола. Ще ме вземете ли ме закарате до главен гараж да си продължим гонката? Направо не вкарайте затвора, може? А? Не вкарате в затвора. Не, ще ме гоним да стане ръка. Добре. Ще нас... Вие ще ме стреляте ли? Или? Не бе, няма да стреляме, че да измъчваме. Какво викаш? Такова. Оставете ме на главен. Давай. То се пусни. Връщай се. Връщай се по пътя. Он то се изпусна. Ега ти ганьоро. И ни струши колата. Лако и ни струши. Raining. Be happy you got it. What are we going to do? Shit. You piece of that. On scum. I'm in no fucking mood.
niczemu nie takiego. Ale si kupimy buchałkę i tego fana. Искаш ли? Ау. Знаеш колко луки има в града? 9. Ама, първо си вземе си голи бухалка нещо. Да. И трябва бухалка да вземе поне. Или си глуда, мой гаврима. Да. Спирай, спирай! Спирай! Да, спирай, спирай. Ало, направим рутинна проверка. Тук ще ги чекам. Оди, зад репел. Оди там се спират. Добре, кажи. Спирайте рутинна проверка. Я влезни вътре. Че прескачам оградата. Дори го е това, камъното. Дори го на камъното се качим от репел, доаре. Май бах! Значи го откараме някъде на по-хубаво место. Да го пазиме. Що крадеш колата, бе? Защото не искам. Много не искам. Само исках колата. И той искаше колата. Да, караме. Ще лязва ли трябва? Спокойно.
викам... Здравейте, господар админ. Да, слушай. Ето, откраднах кола, нещо такова, и почна да ни стреля. Питаме защо открадна колата и ми Имаш ли клип? Клип имаш. Нямам клип. Нищо не Ей, мога. А моля ми поправите колата. Поне. Си дигам ръцете, предавам се, защото ме гонеше, дигам си ръцете и па ме убива. Ега ти цигана. Маняк си, убивам те. ама вие нямате клип, вие нищо не Значи нямаме клип. А моля, ако ми правите колата, ще ви пиша да не. господин полицай, Ало. те извършват кражба на автомобил. Аз съм за тях, им казвам да спрат, те не спират. Ама това нищо лошо няма в роплей. Аз в момента за ако искате да ви правя там нещо, примерно да пращам там да бавам някой, няма как, главно, защото ви... Моля ми правите колата поне. Ето Майбах. Ето в Меркедес. Блейз, чакай, не, прибери колата. Господин полицай, прибери колата, тази кола не е тяхна. Прибери Колко- колата не е И тяхна. какво? Сега ще И- ви да не тяхно. Господин полицай, приберим колата. Ама аз да не съм в ролплей, аз дойдох, те ми казаха да я фиксна и това е. Не, колата е наша, колата е на един мой приятел. Искам да изтриеш колата. Защо да я изтри? Поръчи и тогава, че да им обещам. От това, че вземе, че ни разстреля, повярвай ми, някакви такива са цигани, оли. Ама, че не викна админ. Ама то админ е бати добрия. Той я вика, изтрите колата, та не е наша. Е наша. Той я тъпир. Алекс, ще покараш това Меркедес. Да, на Оксо. Имам телевизор. Он не може да клипне. Он не може да клипва сигурно. Он не знае що е това. Не. Така, ена там къде. И след това надесно. Така. Аре да влезем вътре в полицията. Не бе, аре да прави, аре верно, може да им вземе парите, да им ограбяме парите, искаш ли? Аре. Ама се мютни в Дискорд, иначе няма го правим. Очи ни панат предварително. Мютваме се. Добре, аре, ама няма го гониме в ролплей. Сложи го това, бе. Чу ли? Не, има
Има ключалки. Отзаде нема. Аре, аре, аре. Май бяха го оставиме под моста, оти ни го откраднат, аз ще го оставим набързо. И че оставим май бяха да не ни го откраднат. Чули? Преди ли че влизаш? Алексей? Отпреди ли че влизаш? Абе. Е? Съм плак. Не. Къде си? Падли долу. От към ребе падли. Да, бе, къде? Отзаде? И като видиш едно разки, аз ще си преди, че ме видиш. Ело отзаде, вътре се качи. Ело вътре, бе! Влезли в класа направо. Ще мисля, че въключат. Паркирай си я как си трябва. Ето, бе. Напиша в Дискорд, какво напиша? Не си дигай ръцете и да прави. И ако някой влиза отзаде, и че влеземе след него, и он няма ни види, и че сме в репелото. Чик. Некой идва. И се и аз ще разглеждам, ело с мене. От другата страна май отключен. Отключено е. От гаража. В гаража сте, знали? Ево е тука, виж на стълбичките, е тука, виж ме бе, брат. Отстрани, от другата страна. Е тук от стълбичките. Виждаш ли ме? Ево е тука и нати се слипе. А вътре по стълбичките.
kaži, kolegi neka tešte. Cara, se направим като че не седиме АФК. Елай тук въгълчето и че се направим като че не седиме АФК. Напри се на АФК, напри се на АФК, бързо, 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 напри се на АФК, че те види. Сей така. Бързо, спри се, не мърдай, не мърдай, не мърдай, не мърдай, не мърдай. Натисни Q, мани го това, мани го това, мани го това. И като че се направим като че не седиме АФК. И след това, че влезнем вътре в РПУ-то и че им откраднем парите. Може да че ви. По някой не ще питам, ако ти си не мърдаш. И ако те вземат, не мърдаш. Не правиш нищо. Ето идва, не прави нищо. Него то се изплаши от мене. Он ме виде. Гледай. Отзаде. Отзаде. А не, сиди, некой идва. Алексей? Къде си? Сиди, афъка си. Афъка. Така ли бе, фараона Тамара? Идвай на помощ, Алексей. Алексей, идвай на помощ. Не дрибай. Ще ме бият. Ето този там и ето ти. Ето този ме бие, да. Ти ме биеш. Аз съм... В като В, спирите В. Валтер XD. Айде да ходим на някъде, лапа. Елате. Хванете се. Ми фанеш. Добре. Абе, бради се, имаме работа. Не бе, стига. Мой камион.
Валтера, че ни води некъде, Валтера, че ни води некъде. Ще ни взимеш ли некъде? Аре, ето, че ни води некъде, само не се повкрия Алекси. Колко пъти ме вика? Защо да малко петица? Еме? Абе! Що че правиме, бе, Валко? Обир, питаме. Да, идите. Каква шляпа е? Искал от F2, вижте дали има тази пета, инвентара. F2, Алексей си го служи на едно. Слагайте ги на едно, А5 ги слагайте на едно. Отвори си инвентара с F2 и служи пистолета ти на едно. Ще се стреляме с куки, ще правим обире. Айде. Обирам. Някой да остане като заложник. Ня... Стойте малко да измисля нещо. Трябва да. Не бе, стой тук. Стреляй, това е бомба. Ти не прави нищо, просто посочи малко. Стреляй. Каква да взема? Криско, каква да взема? CLS? Бе, пала. Бе, седа колачо. Яко. Да имаш админ в ръце. Не, да. Ще ходиш на ждач, нямаш пром. Колко спалва и Empower. Това е някаква емпетица, бе, бат. Ти са дори някакво певе. Стой да взема някакво текса. Кардила, речи ти гледа. Добре, добре. И само я пусни. Да, много хубаво е, много бързо. Колко ти идват, стой тук. Имаме бомба. Ако питат, имаме бомба. Ако питат, Алексей казва, че ще заложи. Свали пистолета, трябва да свалиш пистолета. Бързо махни пистолета, махни пистолета. Цъкни едно. Цъкни едно, цъкни едно. Ако питат, ти си заложник, ама няма да си. Само ако питат, казваш, че ти си заложник, ама няма. 24, ти ще преговаряш. Здрасти, полицай. Само Здравей. да влезна да се чуваме какво Да, си. да, може. До тук. Най-много до постелката. До тук. Спри ги тези сирени, колега. Аз Не съм помага. ваш секретар Петър Георгиев. Какво ще искате за бомбата? Искаме чист път на... Прехти наляво. Ей там, напрехти наляво. Бомбардиро крокодило. Като цяло наляво, да. Чист път наляво, слагай разчистете от лявата страна и служете шипове от дясно. Добре, вие готови ли? Ма не искаме напред и наляво, не наляво. Напред и Де, наляво. как напред и наляво? Няма как. Избери си едно. Добре. Добре, наляво. Чист път наляво, айде. Добре, готови ли сте ви? Да. Иска чист път Абе, наляво, не Абе, надясно чист е. път наляво е, ви знаете ли страните? Бе? Майко. Абе, братлета, вие сигурни ли сте, че знаете страните? Виж го, слага пак слага наляво шипове. Дали са полицаи и не знаят страните? А трябва висше образование. То с много е тъп. Еми, така е. Колегата не Не се знае кое е съмнявам. ляво, кое е дясно. Да, виждаме. Трябва висше образование, а те не знаят страните. Ама то това е ляво тук. Ти просто... Той е ляво. Не, нещо. виж го. Да, Виж го, това е къде ляво. слага шипове. О, майко. А той кой набор е това колега? Се слагат чиповете. 024. Соплиньо!
Отивам А, да да, бе, бе. моля хора да видя къде има шипове, да знам къде е хора. Капучино асасино не. Бомбардиро крокодили. Тум сахур. Боми никози. Лирили, ларила. И са те там, бе. Лирили, ларила. Готови ли сте, бе? Сигми. Бррр, скибиди, доп, кисе, скибиди, дабълу, дип, дип. Добре, Може да служи спим заедно. бомбата, бе, там, служи бомбата от нас. Дай да обезвредосам, чай да им перисне. Той сам да Не? Нема ми бараш. обезвреди. Ще те набиваме, не бам се. Кой иска тук да бъде разстрелян? Ето на земята. Той ме е приятел, Валя Икщо. Кай му прави на името, бе? Както си седнал, така ставаш. Добре, спрей. Може да Ще тръгваме. Ми, аз вас чакам. Да, искам да тръгвам. Тръгват. Какво е това? Кахали се гумите. Не са. Те там май ториха шипо. В играта. Къде е хора? Алексей, каква ти е фамилията в играта? На мене ми е Кристиан Поркодиго. Аз съм Поркодиго. Колега го направи. Ei, Valka, si tu animal parece. И дори платейто граф. Гей, какво ще направя? Или спърто, ли ще направи? Не, малко ще ни забързваме така. Путни колата. Аз това направих с 300 караме пуши. Ама полицейските коли са... Тук колите не са чак толкова бързи. Я намали за малко по днес. Мусакини, спардоли. Намали. Мусакини. Аре, малко ще засилиме са тук. Алексей, аз като те видех в реалния... Алексей, като те видех... Алексей, като те видех в реалния живот, ми оправи настроението. Я и маркнете хюмейн, бе. Маркнете ми хюмейн. Ти го мина. Ти ще партолини, газоли. Девелопер. Да. Ардадре в Кар Радио. А? Кар Радио. Сядна. Охо. Знам защо си девелопер. Kako kažem da što si developer? Слизайте. Да ни дадат шанс поне. Екрано ми се клати като светов. Как беше спанкова на бронежилетките? Някой знае ли? Някой знае ли как беше спанкова на бронежилетките? Къде спаха? Беше спанкова на бронежилетките. На бронежилетките, нормалните.
На тук сме, на тук. Бързо, бързо, те са тук. Тук са отясно, бе! Отясно са! Презаредете си жилетки и жилетки. Слушайте ме се, аз отварям възможно най-отясно. Давай, давай. Вижте, Алексей. Убиха ли те? Имате. Аз го фанам това. Знаеш ли го фанам? Чакай, аз ето от Не. Пустиста да стрелям, бе. Давайте ги навън. Навънка ги въз. Пусти ти казах, бе. Пишат, айде пак, викат аре. Не малко. Бе, ще спреш ли, бе? А, не, сега ти умираш, бе, късам. Еми, не може, звучи ми малко като по принцип ваш проблем, ама хубаво, ама не. То ние колко и пъти да направим преповторка. То вие пак Изходът е ще ясен. пак ще сте сготвени. Обарил се. Ти ма умник ли си, бе? Къде са тези, бе? Къде са другите, бе? Ми те само трима, бе. Ще може ли някой ми даде примерно Защо едно само пистолетче един или виждаме, нещо? къде са други? Това то понекога го виждам. При мен един е невидим. Ама то при Защото мен е си ма само... умник и го научиш. Колеги. Виж как да не го научиш, бе. Еба малко дете. Колега, Да. ще може ли едно пистолетче или нещо да се бие, защото нямаме абсолютно нищо? Нямам между другото. Ма не, Не не идвайте ги към... свалихме. Не ги свалихме. Свали. Опа, подхлъзнах се. Дигни си ръцете, ще те помоля. Дигни си ръцете, бързо, бързо, бързо. Дигай, Коцка, дигай, едно. дигай. Да, ще го оправя, да, ще го оправя. Ще бъдете Аз ще прекъснати. оправя Ага. Три. Не Ще бий бъдете бягал прекъснати с гръб към от мене. полицайите Цветков. Едно. Иди е там на Имате право кашоните, да- на кашоните служи Имате ръце. право да нашите всичко, което кажете нещо. Абе, каква е тази Миранда, де те прочиташе от? Абе, да, ще го оправя това, бе. Бе. Вие бяхте арестувани от главен секретар Петър Георгиев. Всичко, което кажете, може да бъде използвано срещу вас за да имате право на адвокат. О, аз съм с него. Храна, отдадено телефонно обадение, станки Другия, 6 да. секунди. Да. Ще нарепа имате и медицинско лице. Абе, какъв коцка, бе, аз да не съм там така, бе, какво ти няма, бе? Но. Абе, къде е то, бе? Само аз не го виждам. Ми и аз понекога го виждам. Ма и понекога. Какви коменти? Полицията. Го виждам. Бегам от полицията. Нали нас ни убиха? Нас ни убиха. Какво го правя? Дигни си ръцете. Три до стената. Може Мърдай. да мисля нещо. Вие ще бъдете задържан Абе, виж, що полицай. си помислихте, че можете да набиете, бе? Полицай втора степен Петър Петров. Имате пълното право да начичи, което така, че бъде използвано Не ме интересува. право на адвокат, ако няма такъв, ще бъде начинен служение. Право на храна, вода, едно телефонно обаждане, плюс медицински. На вас ви образна, да. Разбрах! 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 Защо слизам?
Ти на шофьорството ли ме ще го вкара? Еми не става, ти трябва да си слезнал. Добре. В тази кола само един може да вози, служи го в друга кола. Да, добре, аре, кача се става. Имате ли АК-40? Момчета, направо ги превозвайте към затвора, нема какво към града. Направо към затвора ги возете. Дайте ми стърката.